Казвам се Димитър Найденов и вярвам, че България може и заслужава да бъде мястото, в което ние, българските граждани, да прекараме живота си, в което да отгледаме децата си и труда ни да бъде достойно възнаграден. Възможно е, но само заедно можем да го постигнем. Ние прекалено дълги години абдикирахме от нашата важна роля в изграждането на гражданското ни общество последните 30 години на демокрацията и позволихме прекалено дълго време на власт да стоят хора, за които има фрапиращи случаи на корупция. Ще се справим с това само по един начин. Като изхвърлим мафията от властта. Като превърнем корупцията в ефективни присъди. Като върнем достоинството на българските съд и прокуратура. Ние сме за съдебна система, която работи и произвежда ефективни присъди при максимална защита на правата на гражданите. Прокуратурата в лицето на Иван Гешев не е разследвала корупцията в България. Той няма повече място в съдебната система. Ще се боря срещу нарушенията в държавните институции, превърнати в гнезда на корупция. Започнах от Алепу. Това зад мен е печално известният подпорен хотел на Алепу. Той е станал възможен благодарение на закононарушението, извършено от директора на РИОСВ Бургас. Ние от Демократична България сме сезирали прокуратурата за тези случаи, като сме изискали прокуратурата да извърши проверка на дейността на РИОСВ Бургас по цялото Южно Черноморие. Росенец стана символ на борбата срещу завладяната държава. Акваторията е част от света. Българската държава трябва да създава сигурност и благоприятни условия за инвестициите на бизнеса у нас, като по този начин стимулира разкриването на много нови и добре заплатени работни места, които да гарантират достоен живот на българските граждани. Защото всички говорим как ще върнем българите от чужбина, нали така? Но аз искам да питам, 2 милиона имигранти, ако се върна в България, има ли къде да работят? Работата ми като общински съветник в Бургас ми даде възможност да видя отблизо скритите зависимости на управляващите, техните лъжи и манипулации. Но ударите под кръста ме направиха по-силен и амбициран да продължа битката. Само за няколко седмици като депутат в краткия 45-ти парламент бях част от групата на Демократична България, която внесе над 20 законопроекта с голяма обществена значимост. Това се случи благодарение на вашето доверие. И в следващия парламент ще работя за реална съдебна реформа, която управляващите отлагаха твърде дълго. За въвеждане на електронно управление и за висока прозрачност в работата на институциите. Подкрепете ме отново, за да продължа да работя в полза на обществения интерес. На вашия интерес. На 14 ноември гласувайте за Демократична България с номер 30 и преференция 102. За мен Димитър Найденов.